Над 30 живописни картини от трима именити художници са събрани в експозицията «Да спреш поглед в пейзажа» в Сливенската художествена галерия Димитър Добрович. В нея са показани произведения от колекциите и на галериите в Стара Загора, Ямбол, Бургас, Казанлък и Велико Търново. Групата „Да спеш поглед в пейзажа“ Васил Бараков и Барата посветени на 120 години от рождението на художника Васил Бараков, което ще отбележим през настоящата година. Изложбата включва произведения, създадени от негово жанра пейзаж. Представили сме ги в контекста на неговата дружба с другите двама бараци, Давид Перец и Златю Бояджиев, и това, което те създават в същия жанр. Общият път на тримата художници започва през 20-те години на 20 век. Наемат ателие в София, където живеят и рисуват 4 години. Прехранват се като фирмописци. През летата пътуват до Родопите, където обикалят и рисуват, създават предимно пейзажи, като част от тях са включени в настоящата изложба. От различни техни периоди са постарали сме се да ги подредим в хронологичен порядък, започвайки с най-ранните фотографии, в които се личи влиянието, което те си показват един на друг. Постепенно, както ми ще могат да се убедят и посетителите, с тяхната символична раздяла, ако така можем да кажем, през 30-те години, настъпват постепенни промени в творчеството на всеки един от тях. Пейзажният жанр остава силно застъпен само в творчеството на Васил Бараков, давайки му да разгърне таланта си в широта. Изложбата ще остане в обекта на Сливенската галерия Озонова къща до края на април.